Ами отказваме се и пускаме всичко да върви в язовира. Това ще стане. Значи аз ви предавам това, което ми е предадено. Същата работа. Всеки ден едно и също. Така, ние казваме, че от битката ни трябва да се отказваме и ще търсим продължение. Истината е, че действително състоянието е тежко и никой не ви е лъгал до сега за това. До нова година можем да протестираме при положение, че да му продадат къщата и да изплатят нашите заплати. Значи това предложение И да го вкарат в затвора. А не да си плаща заема да ви равнище в парламента е влезъл точно този закон за конфискацията и в момента беше минал. Утре палатковия лагер продължава. Все още в мен има вярата, че ОЦК ще работи. Това ви казвам. Няма да се отказвам. Отивате на улицата. Да.